Здравословният избор може да промени твоя живот. Нашият живот е изграден от решения. Едни имат трайни последствия, други не. Когато си купувате кола, дали ще изберете сива или синя, това няма да промени живота ви. Но когато избирате какво да има във вашия хладилник, какво ще правите в свободното си време, как ще възприемате своите близки, това може да има огромно значение за вашето здраве и щастие. Гените ни са отговорни само за малка част от болестите. Дългият здрав и щастлив живот е пряко свързан с ежедневните ни решения. Инвестирайте в своето физическо, умствено, социално и духовно здраве и ще бъдете щастливи от резултатите. Това не е толкова трудно. Редовно се разхождайте, бъдете благодарни, спете достатъчно и пийте повече вода. Изберете днес да подобрите своето здраве. Здравна кампания 2015.